iniciando. Ако обича, мама Мариана, нека да заповяда. Хайде. И за всички гости. Тежка града. Yeah.
Всичко е под контрол. Поздрав от Лава Гравана. Така, след малко ще минаваме за поздрави. Yes. Ла, минор. Защо се желаем? Поздравяме Шуляге, Еле Ванчовски и Ивовски. Епе Пралиски и Ивовски. Тапе Пралиски и Ивовски. Очо обаче аз.
jedna! Thank you.
Así sí, Jona, déjame que se me libera. Ивана, за малките виновни, за мала патронката, за Иво Патронов, най-вече за Живка и Маринела, много специални поздрави. За най-добрите верачки на Череши, много специално. Юсе! Юсе! Красни си, голем! Yeah.
изпълня ти! Σαν
Ана Десни подарява 50 точки на Манка Виновни. И на малча лъжитета, ако може гостите по-бързо да се дарява. Рамзин, исто, също. Да мамо. Бързо! Окей! Thank you.
Ricardo, e a Sasha Verde. Съпруга, за Чорбаджиите много специално, за цялата фамилия. Нека да бъдат живи и здрави. И за Джони Майстора. И за всички. Продължаваме от гостите от Раздок. Хайде Раздок, какво ще искате сега? Така, дали да говорява 40 точки на малка билонни. Един някакъв човек. Ani ya sara so ya sara so ani de tosino ke sara Thank you.
Jeszcze! Fajne polewinko! Σκύνα σαν κουτσάκια.
Yes, sir.